Здравейте, приятели! Аз съм Петър Незамов, а това е моят коментар по актуални теми. За да достигне до повече хора, моля харесайте, абонирайте се и споделете видеото. В зависимост от къде гледате видеото, моля харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте за канала ми в YouTube. Петър Незамов, написано едно след друго, на български и на латиница. Или се запишете за известия от сайта ми petrnezamov.com. Така, попадам отскоро на опити да се изкарат от нафталина две водевилни фигури в българската политика на прехода. Това е Шан Виденов от БСП и Рене Тенджова от СДС. Двете са рожби на Централния комитет на Българската комунистическа партия и съставени от бивши агенти на Държавна сигурност, така наречената партийна сигурност. Твърди се, че Жан Виденов нямал никаква вина за Виденовата зима. Тогава, нека аз да ви кажа, като жив свидетел на събитията тогава и участник, тогава още на 7 годинки, заедно с баща ми в протести, които свалиха правителство, което направи долара от 40 лева на 3000 лева, което докара до просешка тояга, буквално народа, което плащаше на майка ми учителска заплата месечно, с която можеше да си купи 3 кг сирене. Жан Виденов като премиер назначи директора на Българска народна банка БНБ, който раздаде невъзвръщаемите кредити на техните хора, който печатваше денонощно левове, за да покрие загубите, които се получаваха, докато техните хора източваха държавните заводи и фабрики и предизвикаха хиперинфлацията по този начин. Финансов министър от кабинета на Жан Виденов бе назначение от него Димитър Костов, който веднага след това стана изпълнителен директор на банка България Инвест. Защо ли? Всеки, който си има представа от пазарна икономика, която тогава беше чужда на възпитаника на БКП Жан, знае, че цените се определят от търсенето и от предлагането и излишъците се изравняват и така се формира цената на стоките, валутите и на всичко. По негово време се раздадоха необезпечените кредити на техните сигурни хора, които никога не бяха върнати, а формираните от това кредитни милионери после станаха олигарси и започнаха да купуват на безценица предприятия по време на приватизацията малко след това. По времето на Жан още се заговори за кредитните милионери, но неговото правителство не разкри кои са те. Защо ли? Нито ги подгони. Тогава банките бяха още държавни, без първа частна банка, и тези заеми са давани от държавни служители, част от командваната от неговото правителство администрация. Нали не си мислите, че са давани без неговата благословия? Та той можеше да уволни директора на БНБ и финансовия министър, негови подчинени. Той ги назначи. Да не би да е спал, тогава са негови хора, които той сам си избрава в кабинета. По неговото време държавните предприятия, които все още бяха държавни и неприватизирани, бяха източени с фирми на входа и изхода, които купуваха продукцията за жълти стотинки и продаваха суровината на нереално високи цени. Това си беше чисто източване. Даже когато предприятието, държавното предприятие, защото така беше структурата по време на социализма, си произвеждаше само суровините, то ги препродаваше на ниски цени на тези фирми и после ги купуваше от същите тези фирми на огромни цени. От фирми на Мултигруп, които по негово време бяха недосегаеми. Кой назначи министър на икономиката тогава? Май пак Жан Виденов. Кой можеше да го уволни? Пак Жан. Тогава предприятията бяха още неприватизирани държавни и техните директори, които са подписвали тези договори, бяха част от администрацията на кабинета Виденов. Виденов се опитваше да покрие загубите на източваните с неговата благословия и бездействие предприятия, като печаташе левове. Само че в условията на пазарна икономика това доведе до инфлация. А в неговия случай, когато денонощно печатниците на БНБ са работили, хиперинфлация. Кажете ми сега, за кое от тези действия не е виновен Жан? Освен това, протестите тогава не бяха платени както сега. Хората бяха гладни наистина, аз съм жив свидетел. Нямаха хляб, разбиваха бакалници и крадяха хляба. Първо, хората изгубиха спестяваници, защото тогава имаше ограничение да се притежаваш чужда валута до 2000 долара. Това беше по закон. Никой не може да притежава повече от 2000 долара. И хората не можеха да си купят чужда валута и да избегнат огромните загуби от обесценяването на спестяванията си в левове. Хората събирали
цял живот пари си купиха по един хладилник. Аз това много добре го помня и тези, които са живяли по това време, също много добре го помня. Второ, работниците ни получаваха заплати десетки месеци. Имаше безбройни стачки, не протести, а стачки на работниците. Хората живееха от заеми и на фотосинтеза. Сега дума, видимо беше подметката на Луканов, който седеше в сянка и командваше пешката си Жан. Освен това, моето семейство пострада изключително много от неговото правителство. Къща в центъра на Бургас, собственост на поп Георги, който има паметник на него, тогава продадена за 200 000 долара, 12 милиона лева. Нямахме право да имаме тогава долари. След две години можем да си купим гарсонера в Мейеро. Даже още помня цените на кашкавала. Беше 18 000 лева килото, а майка ми получаваше 80 000 лева месечна заплата. Като учителка. С 20 години стаж. Тоест с 30 години стаж беше това. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Ако мислите като мен, моля харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте за канала ми в YouTube. Петър Незамов, Петър Незамов, написано едно след друго на български на латиница, или се запишете за известие от сайта ми petrnezamov.com. Това би ми помогнало да правя нови видеа и да казвам какво ми мисля. Надявам се и голяма част от хората да мислят като мен трезво. Да живее България!